работа, като си купиш, ти си го дръж както искаш ти. Аз моите искам така, ако искам и така и отдолу, както Много искам. модерно така, чик, направо прибиваш, бе. Много ясно. Още няма вода. Оценяваш ли ме? А? Оценяваш ли ме? Било модерно. Не, аз, честно ти кажа, грешката ми е, че те подцених. Аз се оказах. И след това достижима рибка. продължава да завладея. Иначе... Християне, мерси, християне. 120 човека сме се събрали за цирка. Поне тапкайте на екрана. О, я ми е екстра! 130 човека са, не тапкайте, барете си макаричките. Опа. Ама више, ама май трябва да сменим часа, Цвети. Бе, не е часа, бе, просто не са ни виждали от 5 дена заедно. Да, бе. Ама, Цвети, Yes, baby. много работа има, много работа, трябва да се изкарват пари, не мога само от TikTok да висим. Добре, ма ти още много ли можеш да му помагаш? Не, баш. Ето, свърши. Пуснал е вентилатора, Дитко. Левски, мерси. Къде знаеш, че съм пустил вентилатор, бе? Калистеник, мерси, християне, диаманчето. Защото се чува, благодаря ви. Не го спирай. Как се чува? Аз го не чувам, като съм в стаята, чува се на телефона. Я да видя. Вятъра в ушите ми. Я да видя, така чува ли Не си? го спирай, без това и при мен тук правят ремонти, така че няма страшно. Тапкаме всички. Не. Ами, значи това е от вятъра. Вятър. Анубис, благодаря ти. Всеки праща розичка, първи гифта да Това що ми е служило куче, да, човек? Ти мога да смениш името, да не пише Хектора Дидо, нали знаеш? Диаманта, Калиста, мерси. Там ти пише промяна на гифта и мога да смениш името. А как мога променя да не е куче? Това не можеш. Стига, чек! Що си ми, то не е куче, ми е вълк, бе, човек. Дидо, не могат да те изобразят по никакъв начин, разбираш, че твоето лице не може да бъде нарисувано. Да, ти това ми кажи, че съм вълк. Ти си прекалено красив, че те да направят същия гифт като тебе, заради това ще служи. Цвети, много са странни тия коментари. Моя гифт, виждаш, и Барби се ми сложи. Чисто Барби, нищо общо с мене. Честно ти кажа, верно няма нищо общо с тебе. Барбито е по-красиво. Калиста, мерси. Те гледат профилната снимка по принцип и според мен твоята профилна снимка явно ме заприлича на един истински вълк. Анубис, мерси. Добре, Елео Мопчето, здравей. Анубис, благодаря ти. Машинки, сега фащаме спида. Да, бе, Красимира, има тук един гифт, човек. Мой си. Вместо ми направят дебелата глава като на Янаки, те са ми направили шибан вълк, човек. Добре, не мерси, не може. Как здрасти, Дидо, здрасти. Най-интересното да не съм вил нещо, добре, благодаря. Кога са ми преценявали гифта да не съм вил нещо, бе? Кога вих за последно? То няма нищо общо с това. Гледай ти профилът и ти го правят с профилът. Цвети, много си красива напоследък. Благодаря много на всички, които изпратихте каквото иде. Цвети, ама тази снимка в Инстаграма, мамо, кърти. Мивки, лепи почки. Се не харесаха, бах са умник. Такива като тебе ми развалят алгоритъма. Благодаря. Само скромнах. Много ми беше интересно. Загледах я така. Случай сега. Загледах снимката аз, да се еба. И си изключих Инстаграма, затворих телефона, уж нещо да видя. И после да я намерих далеко му от тъшаците, нищо не намерих. Дидо, при мен е много хора, гледай, членски летат, парфюми летат, Калистеник мерси, Енчев мерси. То при мен имаше хора от сега, Добрин, Анубис, Майко Мила. Тия решия, че трябва да Енчев! Майко Енчев. Аз имах 130 човека. Енчев последвахте, добри, не благодаря ти, Анубис, благодаря ти. Явно видяха, че си лежа и ми я баха майката и си махна. Да. Сега и картината изчезна. Джеминито ми се включи и каза да не прекалявам с TikTok. И каза, Дитко, ставай от леглото. Джемино верно ми се включи снимка да прави.
Сега участвам в някаква друга класация. Анубис, мерси, Енчев, мерси. Стига с тия класации, нема стигнеш до никъде. Тия стареци и тия уния там. Слушай, сега съм, слушай бе, сега съм в изгряваща звезда. Обаче за региона. И то тук те не са силни, да ти кажа, в моя регион. Те за TikTok не са чували, телефони нямат. И моя регион е много слаб. Верно ли е? Да, и аз съм на 9-то място. О, но! Още ли си на лайф, Никчо, тук що пускам. Анубис, благодаря ти, Добрине, благодаря ти, Енче, благодаря ти. Ти като ми писа, тъмън се прибирах и викам екстра. Тъмън ще пущи. Благодаря ви! Минаваме нагоре в класацията. Всяка една ваша роза помага аз да ставам интернешнъл. Ебам си хора, разлигавила съм се. Разлигавила са, купила си от тия най-модерните на жените, модерните такова термосе. Студена ли е водата поне? Енчев! Да, студена е. Енчев! Аз да пееш смети се бедева, няма ли не малко поръцъкайте се бедева. Няма спиране, газ машинки. Бъдете бе чекаре, бе. Това цъкна 10 човека от 50. Уважавате, ма 10 човека от 50. Добре ми изпълни галерията на розите. Браво, бе. Енчев, изпълни и сега на коркитата. Помниш ли, Лиса ми изпълни космонавта сутринта, сега имам розите, остават ми поничките. Янаки, тъма си приказваме за тебе, че ходиш да плуваш, брат. Енчев, мерси, Калистеник, благодаря ти много. Добрине, благодаря ти. Анубис, Християн, Диаманчето, Пацо, гледай колко хора са играли. Али, виж как се моли, Янаки има... Анубис, мерси. Да си жив и здрав, Янаки. Ама така като се караш с Цеков, не е лове. За какво се караме, нали сме на една платформа, бе, само с джанката. Не правете война, любов. Знаеш какво? Цвети ми каза тъмън екстра. Янаки, още ли си тук? Диаманчето, мерси. Ей, набийте си го едновременно и двамата. Не правете война, правете любов. Не на войната. Първия гифт е по 3 машинки. Първия. Диаманче, благодаря ти. Цеков, поне малко поли да ева. Енчев! Ма ние не знаем дали Цеков няма по-да го боли. Енчев, благодаря ти много, Енчев. Добре, не мерси. Хайде 150 човека сме. Всеки да каже от кой град ме гледа. Анубис, мерси, Диаманчето, мерси. Искам да знам интернешнъл ли съм. Същото и на мене кажете. От кой град ме гледате? Също вика и на мене кажете. Еми тя дава идеи, аз Илистра. Там не съм ходила. Франция. Казах ли ти, че съм интернешнъл, бе? От Франция ме гледа. Хайде цъкаме, тапкаме под екранчето, помагате ми за битката. Живяла съм във Варна, в Илистра не съм ходила. Гайс означава хора. Там съм ходила, София съм живяла, Бургас съм ходила. Къде си ходила? Леле! Белгия съм ходила, беше ужасно гадно време, много депресиращо. Добър ден, Деяне, добър ден. Абе, я гледах рака, бе! Какво си гледал? А рака къде ми каза да видя какъв е рак? И видя ли какъв беше? Да, бе, човек. Син рак, бе, човек. Ама не е толкова големо това, Цвети. Сега стига. Дидо беше огромно. Казвам ти, беше такова. Такъв рак видях. Как ти такъв рак видях? Спрямо тебе, да. Имаше 10 крака. Честно ти казвам. Спрямо тебе, верно, наистина големо. В Испания съм ходила само в Мадрид. Енче, благодаря ти много. Такъв рак видях син и имаше 10 крака. Казвам ви. Как 10 крака, бе? Той колко крака има рак? Не знам колко, ама да ти кажа, изглеждаха 10, не съм ги броила толкова. Абе, ако те штрафоса за кръка, дали ще пищиш? Аз избягах. Добре, не ме. Верно ли избега? Бегал от плаж. Ма той влезна във водата, аз бързо преплувах да излезна. Ама го видях, разбира. Ама ти мога да плуваш ли, бе? То не пита. Ходила съм, Желене. Добре, не мерси, мерси. Беше ми залипсало колко се забавлява с теб за край. Той рака не пита, моля, плуваш, като трябва бягаш, ще видиш, че ще и почнеш да летиш. Черножилски рак е било това. Казва се син морски рак. Ма не изглежда баш от снимките. Ама не изглежда така, бе, я го написах син морски рак, като ти кажеш. Хората така ми казаха, че се казва син. Добри, не мерси.
Чернобилски бе. Добре, не мерси. Как беше в Гърция? Ами аз съм ходила като малка. Добре, не мерси. Ма харесвам повече Като малка Кипър. си ходила в Гърция ли? Да. И какво си правила там на почивка? Аз имам роднини там. Добре, не мерси. Ма харесвам повече Ти си Кипър. гъркики ли, ма? Не съм бе.